Здравейте от YouTube, аз съм Делсън Про и в този клип ще ви покажа една програмка, по-скоро софтуер, така да се каже, в който ще ви покажа как да си направите AutoBump скрипт на CSGO. Ако ви вакнат, въпреки че аз вече го ползвам от 2-3 седмици и абсолютно нищо не е станало, нито са ме вакнали, абсолютно нищо, нито ме подозира някой. В смисъл, никой не ми казва, че съм хак или нещо такова. Та сега ще покажа програмата, се казва AutoHotkey. И естествено, значи просто ще ви става линк в описанието. Влезете го, пишете AutoHotkey. И така помощната задание, тук трябва да спрете някакви антивируси. Ако има нещо ми пишете си помогна. Така, значи, това гаранция ще влезе, трябва да се спрете тук смарт скрин, трябва да се спрете антивируси. Аз ще го направих и тогава да не изпълни или си гледате в тази папка тук, да Alt и дата на изпълняването. Това може да си го затворите. Само да изчаквам малко. Сега дата на късна Browse. Тук избирам си папка. Извинявам се, ако чуем тип, просто не мисля какво е сега толкова много. Сигурно просто нямаш какво правя. И да ви кажа, аз съм снимал тогава просто, защото не ми се снима. Просто го правя и така кеф да не направя. Така, това пипвам, не знам, не го пипвам. Дичам телефонка. Така. И да направя AutoHotkey. Така. Значи, сега това тук си го подбирате. Давате да съм той, давате new така. Значи това вече тук си го затваря. Така, давате създай new AutoHotkey script. Така, нали? Сега ще давате на edit script. Това тук си го изтрия, това така не е пресо. Значи, това тук ще го сложа в описанието. Това. Копирате го и го поставяте тук и вече сте готови. Почти мога да ви кажа, значи тук си влизате. Тук ползвам наръчно един профил. Така, пускам CSGO, сега ще ви покажа как работи целият скрипт. Значи не си личи много, че е скрипт, в смисъл, не иска си аз ако извак банът, отговарям за нещо, просто ви показва който иска. Да си го направи само ако изчакаме вече. А вероятно сега ще му лагне много, както и да. Ще направя на малък екран, защото не съм сигурен дали виждате. Ще правя тия малки туториалчета. Значи това ми е не точно смърт, ами просто на един моя самия акаунт. Го ползва много често в принцип. Само да дали записвам тази песен. Така да, мирна игра, оставим бутон. Извън за всеки случай проверяваме ето. Значи като сте го запазили, цъкате на него и това тук трябва да видите. Така. Извънреден ботове, че някой по-хубав, някой по-хубав, така се по-дълно. Примерно, бяха каш има по-така. Повече място.
ще ви покажа как работи скрипт. Мога ви кажа, че според мен много не си личи как изглежда всичко самия скрипт. Поне на мен не ми се е падало с такива хора, които да ме репортват. Или най-тъпото е, че ако ви репортват и сте направили някакъв по-лъкшът, аз в началото не беше малко шубен, ами това е по-топ ще видим. По-лъчен бих и после чакат хората да не го пълнят фотки. Не го знам това според мен много в България, защото никой първо, че не прави някакви туториали или нещо тем подобни неща. Само с кого ми заради. Следващия епизод, който да знам какво ще е. Ако се фана така ще снимам, но... И няма лъжа, че имам да учи някакви. В смисъл, или ми снима, или не ми се снима. Ако имам желание, ще снима, но няма се... тръгна. Сега нека видим. Ви покажа по-скоро как работи. Как? Но то ме е скрипт, така че. Сега ще вкара. Да, само нещо. Така. Ето гледай сега. Значи първо. Оп. Една секунда. Така. Ако имате някакви въпроси, ми казвате. Така. Какво стана сега? Нещо бъдва. Гледайте сега. Задръжам спейса и какво че не бъде толкова. По някое време ще ви угасне скрипта, затова си го пуснете пак. Виждате? Трябва малко или много тренировки. Аз след така от една седмица тренирам и горе-долу ми се получава. Готино, ако сте добър снайпери, да имате да се научите да правите бъден хоп. Без скрипт, че е такова, това си е за употреба. И иначе ще съм установил нещо, че като давам надясно, примерно, или е така го направя по-плавно, самия бъден хоп. И става много готино. Забързо. Това беше от туториалчето. Аз съм да съм ви помогнал. И сега ви казах го почваме хейт, че го ползвам по време на последните и там игрите един дизлайк. Но има един бъг, който не знам дали ще ни дали ще ви фанате, как ще цъкате контрол. Видите как насича. Даже прави леки контрол. Виж как се скумчат. Нещо право. Как виждате някакси ще не копираш. Да, това вече е от мен. Надявам се да съм ви помогнал малко.